Здравейте! Много е голяма част за нас да сме тук на TEDx Русе. И така, нека да започнем. Всъщност, нашата тема ще разкаже за процеса на създаване на една иновация. И нека да започнем с термините идея, изобретение, иновация. В днешно време някакси те са станали едно събирателно име, което се асоциира с икономически прогрес, напредък, промяна за по-добро. И някакси те означават всичко, но и нищо. Изпразнили се от смисъл. Затова аз искам да започна, давайки разграничение на всеки един термин и да покажа как тези термини наистина са взаимно свързани, но не са взаимно заменяеми. Всичко започва с една добра идея. Всички имаме идеи, които са смели, креативни, революционни дори, които ни карат да гледаме на света по друг начин, по по-добър начин, но идеите сами по себе си са нищо, ако не действаме с тях. Когато обаче наистина ние вярваме в една идея, започнем да анализираме, задълбочим в нейния смисъл, започнем да я развиваме, изведем концепция, дори може да я патентоваме, ако това позволява, то тогава идеята прераства в изобретение. И тук всъщност идва истински трудната част. Как да превърнем това изобретение в иновация? Какъв е процесът? Това всъщност процес ли е? И всъщност това означава да вкараме изобретението в контекст. Контекст, който изисква да разработиш продукт, услуга или процес, да знаеш как ще го произведеш, с кой ще го произведеш, какви ще са каналите, какъв ще е маркетинга, какъв ти е пазара, какви са потребителите, как ще го възприемат, как ще валидираш бизнес модела. Реално много наброй компоненти, които са необходими и всъщност са взаимно свързани, за да реализираш това изобретение и да намериш неговото широко приложение и пазар. И всъщност това го превръща в иновация. Така че може да заключим, че всъщност наистина това е един процес, който ви не е така линеен и стъпловиден както и подреден, както е на слайда, ами по-скоро изглежда ето така. В началото са идеите и превръщането на идеи в изобретение, но след това реално е една плетеница от много проби, грешки, тестове, разговори, които отвеждат до създаването на една иновация. И за пример мога да дам фармацевтичната индустрия, при която при 2000 идеи се появяват някъде около 100 изобретения и патенти, от които се ражда само едно лекарство. Този процес отнема 10 години и над 2,5 милиарда долара инвестиция. Уви, рискът и несигурността са наистина в ядрото, в ДНК-то на създаването на иновации и няма формула за успеха. Реално успехът се крие в този процес и ти да се умееш да си достатъчно издръжлив и упорит, да си като атлет, който е готов да избяга много маратони, който е добър в спринтовете, но преди всичко има издръжливост и адаптивност. И всъщност сега ще предам думата на Петър, който ще разкаже какъв е процеса на реализация на едно изобретение, което вече е открито и какви са моделите всъщност, по които то може да се случи. Привет и от мен. Както Радото спомена, тук говорим за случаи, където имаме вече направено изобретение и то трябва да се превърне в иновация. Нали? Как се е достигнало до това изобретение? Отделен въпрос, може отделна презентация да има на това. В случая виждате един доста известен пример за пеницилина, който се счита, че е открит направо случайно. Има и много други подобни примери. Но интересното като цяло, когато се тръгва от едно изобретение, е, че тук модела е малко обърнат. Тоест, тук се тръгва първо от решение и след това се търси подходящия проблем, който това решение може да реши. Или в случая функцията започва да следва формата, т.е. първо е някаква форма и след това и се търси подходяща функция. В научната сфера това много често е тази поредица. Много хора си мислят, че когато имате вече готово изобретение, ако го публикувате или още повече, ако го патентовате, това е предостатъчно за успешната реализация на едно изобретение. В общия случай това изобщо не е така, дори при доста революционни изобретения.
практиката показва, че 2-3% от патентите изкарват повече пари, отколкото реално поглъщат. Съответно, това пък е един конкретен пример за изобретение. Стивън Кий се нарича изобретателя, който успява да го превърне и в иновация. Но в един момент се оказва, че 40 години преди него има не един, а цели двама изобретателя, които на всичко отгоре двамата успяват да патентоват това изобретение. И то за 40 години остава абсолютно забравен. И да, патентоването само по себе си, публикуването не е достатъчно за реализацията на ново изобретение. Следващия пример е дори в нашата сфера. Това в момента е най-популярната технология за сгъване на различни повърхнени форми. Като интересното тук е, че то е патентовано в средата на 90-те години някъде. Но всъщност след два последните 5-6 години то се превръща в реална иновация. След като доста аутдор компании за аутдор продукти започват да го използват. Пример в дясно е Сито Самит, се нарича на австралийска компания, има и други примери. Но идеята е, че тази патентна заявка е изоставена някъде 7 години и половина след като одобрен патента, т.е. не са платени таксите за поддръжка, което означава, че в този момент това изобретение все още не се е било превърнало в иновации и не е имало, образно казано, хляб все още в него. И някъде 15-20 години се забавя реализацията и превръщането на реална иновация на това изобретение. Нали, от гледната точка на изобретателя, общо взето има няколко посоки, в които може да се тръгне, за да се избегне това забравяне или значително забавяне на реализацията на едно изобретение и да се ускори процеса на превръщането му в иновация. Най-сладкото е, естествено, е лицензирането, което вие отдавате под лиценз, да кажем, някакъв патент срещу определен месечно или на 3 месеца, да кажем, заплащане. Проблема при този вариант е, че ако сте независим изобретател или малък екип от изобретатели, много трудно ще убедите една голяма корпорация, една голяма компания да лицензира от вас такава технология. Абсурдното е, че колкото по-революционна е една такава иновация, толкова по-трудно ще ви е да лицензирате. Защото вие също така носите отговорност, ако някой наруши тази патентна заявка, вие ще сте този, който ще трябва да защитава клиента си след това и съответно една голяма корпорация не може да разчита на вас да извършите тази защита. Така че тя в общия случай, по-скоро ако прояви интерес, ще се опита или да заобиколи вашата патентна заявка, ако тя не е добре написана, или да откупи изобретението. Което пък в началната фаза не е толкова изгодно от една страна, от друга страна също не дава никакви гаранции, че тази компания ще превърне в иновация самото изобретение. И често пъти единствената опция за един изобретател е да създаде собствена компания, собствена марка, което обаче е тотално различна опера, където отговорностите са съвсем различни, стресът е много различен и много по-голям. Естеството на работа е много по-комплексно и не е за всеки, разбира се. И разбира се, има и смесени варианти, в нашия случай до голяма степен беше така. Тръгват в една посока, след това се оказва, че друга е по-подходяща. Понякога и във времето нещата се развиват смесено, т.е. тръгвате от собствена компания, след това лицензирате някаква технология и накрая, когато дойде времето, я продавате. Това вече е нашия конкретния пример, нашата технология, или по-скоро едно превъплъщение за тази технология. По технология тук в случая се разбира един набор от кройки на сгъване, като общо между всичките кройки е, че по-обиколката на цилиндър или конус, каквото там се сгъва, броя на елементите или броя на полигоните, които участват, са редуцирани до 4. Реално това е самото изобретение, това е редуциране до 4 елемента. Защото преди това има известни доста структури с доста повече елементи по обиколката на тубуса, но те са фасетирани, не са толкова стабилни в разгъваното положение. Съответно, не са и толкова компактни в сгъваното положение, защото имат и доста по-голям брой елементи. Както виждате при нашата технология, нещата са доста по-различни
структурата се изпъва до реален цилиндър и е изключително стабилна. Да, на следващия слайд има показан макет, даже не и прототип на първи продукт, който се опитах да лицензирам към, нали сам се опитах да го лицензирам към аутдор компании. Свързах се с най-големите от тях, някои от тях проявих сериозен интерес, обаче се оказа, че този продукт не може да бъде произведен от тях. Да, ето това е макет. И да, оказа се, че трябва чувствително да променя стратегията и тактиката. Нали, това е много, пример, нали, най-често това се оказва проблема, че технологично нещо не може да бъде произведено. И затова нещо не се превръща в иновации, затова трябваше да сме нерадикално нещата. И по това време с средина вечер работихме заедно по един друг проект. Бяхме се сработили доста добре, бях видял доста потенциал в нея и предложих да продължим заедно, така че и тя ще продължи от тук нататък. Да, и всъщност преди 2 години и половина към 3 вече започнахме с Петър да работиме по-съсредоточено върху разглеждайки различни модели на приложение на тази технология. Минахме през доста неща, започнахме да прототипираме различните геометрични форми, тубуси, как се сгъват, как работи този дизайн, с какви материали, какви са вариантите за производство, дали директно да лицензираме тази технология или да създадем наш продукт, който ние да продаваме и така. И всъщност, след доста модели и итерации, за да се насочиме какво точно да правиме наистина, за да се убедим, че това е правилният подход, решихме да създадем наш първи продукт, Default Origami бутилка, Origami Bottle, за който инвестирахме също така в предварително производство и вече бяхме много наясно как трябва да се произведе, на каква цена би бил и решихме, че правилният канал, където може да го реализираме и всъщност много пасва нашия продукт на общността, която е там, именно Kickstarter, една от най-голямите платформи за групово финансиране. И тази година, всъщност юни месец, пуснахме нашата Kickstarter кампания, с която събрахме, нали, по време на кампанията към 137 000 долара, но в момента сме на 175 000 долара, тъй като кампанията продължава и във втората популярност такава платформа Indiegogo. И това е, да, една от най-успешните български кампании, особено за създатели, които правят Kickstarter за първи път. И с тази кампания всъщност ние в момента успяваме да си финансираме серийното производство, което вече е започнато като процес. И хора от цял свят, над 3000 човека, реално ни подкрепиха и закупиха своята бутилка, дори преди тя да се появила на пазара в крайния си завършен вид. И това е всъщност първата стъпка, по която ние реализираме тази абстрактна технология на сгъване, но всъщност стратегията и визията ни е да създадем много различни такива сгъваеми продукти и втората индустрия, за която се целим, е индустрията за опаковки. Изобщо в есенцията на оригами бутилката също реално комуникираме това нещо, че заставаме строго зад еднократната употреба на пластмасата и опаковките такива, каквито ги създаваме, такива, каквито ги познаваме в днешно време. И всъщност хубавото е, че все повече на Запад и дори големи корпорации и брандове търсят решения как да станат по-екологични заради много фактори. Това е дълга тема, но появата на вече на такива опаковки за многократна употреба, които функционират на принципа на амбалажа са факт. Въпросът е, че не са самите опаковки много еволюирали като дизайн и функционалност и ние вярваме, че може да създадем наистина едно ново поколение по-функционални и компактни опаковки, които да може да са хем удобни за крайния ползвател, каквито бихме ние били ние и да ги връщаме и да ги пълним в супермаркетите. Или също така за бизнесите, ако трябва да се транспортират обратно назад по веригата, да бъдат измити и напълнени отново. И също така имаме следваща стъпка по
този път, който сме поели, е всъщност пренасяне на технологията и изобщо за създаването на такива в по-голям размер контейнери за транспорт и логистика, за продукти в насипен вид. И вече още по-голямата визия ни е да създадем дори софтуер, който да оптимизира този процес на създаване на всякакви изгъваеми дизайни. И ако трябва да го обединим всичко това и с конкретните стъпки, които планираме, нали, в нашата стратегия, че наистина искаме да създадем един нов дизайн стандарт за сгъваеми продукти, които да станат наистина алтернатива на еднократната употреба. И сега бих искал да завърша нашата лекция така с отворен край и да ви кажа да се замислите всъщност, когато си кажете, че имате една добра идея или видите, че една идея е добра, да се попитате какво следва след това. И готови ли сте да си зададете този въпрос поне 100 пъти, защото наистина е грехота, когато имаш една добра идея, тя да не бъде реализирана. Благодаря ви за вниманието.